Hello guys, today we're gonna play Dead Race and we're gonna try and win. If we lose, we just send the video right now. If we lose, then this video is gonna be the video ends. Yeah, that what I meant. I just okay, never mind. Say wrong things sometimes, but actually. So we're just gonna start the game, and my friend just tried it. This is his phone. We're just gonna play because just wants to be famous. Yeah, I also have a YouTube channel. Just gonna type it in the next video. So just gonna go to the gold bar to sell it. So we're just gonna start the video right now. With the video started, just gonna this is my friend's phone. He just wants to be famous. So he just asked me to make a video like this because like the other YouTubers. So he wanted to. So he is a noob. He didn't know how to play this game, but it's actually pretty fun for him. So he wants me to play because I'm really good. Just gonna do it right here. There we go. Okay, so. Колко са, брат? Колко вам? Къде е камеричката? Ето тук. Колко са, брат? Еми ето е. Аз в 4 ще тръгвам. Okay guys, so just gonna play papers like this. Huh? We're just gonna put the papers right here so the zombies can't get us when we get it. In the, you know, there with the town. Yeah. Okay, yeah, this works. There, right there. Ево, Иване! Знаеш ли на кора на... Знаеш кода? Знаеш ли... Не ме интересува. Какво? Ето ме седна на пек. Айде. Well, I think it's gonna be a while until we find our first house. Ради стига бе. It's gonna be a while to get this going. It's gonna take a while to find a house, or not. Okay, so there's some horses there. If we find the house, we'll just go. Okay, we're just waiting for. Sorry if it's taking so long, man. Sorry. Ако искате, в коментарите кажете, ако искате да говоря на английски или български на следващото видео. Ако искате, ми кажете в коментарите. Ако някои българите гледат? Може. Те ще коментират, ако искат на английски или български. А англичаните пишете на български. Ако сте от България, пишете български. Ако сте от Америка и други държави, пишете на английски. Ако сте от Китай, пишете на китайски. Той разбира китайски. Да. Аз съм. Ние сме двама приятели, най-добри на света. Да. Ради ми е най-добър приятел. Okay, so let's get back to talking English. Хора, който не разбира английският, да пише за следващото видео. Да, в коментарите за следващото видео дали ще говоря на английски или български. Вие кажете, вие решавате. В коментарите. За да зная. Ако има много англичани, които пишат английски на английски, ще говоря на английски.
толкова бързо ти говори за 3 минути. Казваш колко е часа. Okay, let's just beat the zombie up. Die. Oh, nah, bro. Okay, we're just gonna take care of it. Ами ти трябва да ги... Като вода, ти трябва да ги... Така... Ти като говориш на английски, трябва да ги превеждаш сега. Добре. Ето го това зомби да го убия тук. Ай сега в къщите да видим дали има още зомбита. Ради иска много да е известен. Нали? Моля те, абонирайте се и лайкнете това видео, защото Ради иска да е известен. Моля ви се. Много ви се моля. Ради ви обича. Много. Ради като си казва. Да, ако той получи много абонати, тогава ще направя видео с такова, където ще давам класове от тук в тази игра, Cowboy или друг. Значи абонирайте и лайкнете това видео. И пишете коментари. Да. Сега трябва да чакаме докато стане ден, защото ще има много зомбита, когато е тъмно. Моля те, абонирайте се за Ради. Като не ви харесваха видеята... Като не ви харесваха видеята, трябва да качвам. Сега почвам малко да качвам. Да, защото вие не се абонирате. Той има само 20, моля ви се. Той много иска абонати. Нека около 100. Какво? Нека около 100. Ако съберем 100 абоната, ще съберем 500. Добре, виж, ако тук получа бомбове, нали, като 150, ще дам на няколко хора пасовете тук, които имаме в играта. И ще ви дам като получа много бомбови и като Ради получи 100 абонати. Ще направя. Ще събирам до 100 бомбове, няма да купувам нищо, а просто чакам докато Ради получи 100 абоната, за да ви подаря Cowboy или кондуктор. Вие ми кажете кой да ви подаря. Cowboy или кондуктор. Само който се абонира и лайкне и коментира, да, вече може. Guys, if you like and subscribe, then if we get to 100 subscribers, I'm gonna gift you Conductor or Cowboy, whoever you want. So make sure to like and subscribe so my best friend Raди can get to 100 subscribers. Please we just really want to get 100 subscribers so we can gift Conductor and Cowboy to you guys, because some fans are of this. We only have 20 subscribers. Hopefully he becomes famous. He just really wants to become famous. So, абонати да. 100 абонати ще ви подарявам. Ако стигнем 500, какво ще направиш? 500 ли? Тогава ще подаря от най-добрите класове. Кои класове? Нали, вампира, werewolf и survivalist и Iron Squad. Тези ще подарям, ако достигнем 500 или 200. Ама това са много, Ради. 400. О, не, край сме. Само 100 абоната и вам се подарява. Умрях, видеото свършва. Дано да лайкнете. Искате ли да пробваме пак? Ради, искаш ли? Да, нека пак. Добре, да пробваме пак. Дано да не ви е скучно. Ще играем с други хора. Или не? С други хора. Не, ще игра нещо друго.
Добре, сега ще играем нещо друго, че аз умрях. Няма да свършва видеото, но ще играем нещо друго. Може би ще свърши, значи напишете в коментарите какво да играя следващо. Очакваме ви в следващото видео. Моля ви се. Абонирайте се и лайкнете, защото в PlayStation ми ще ви подаря някой от класовете и от моя телефон. Защото в PlayStation имам 300 бондове, а в телефона ми имам 250, защото съм събирал много. Аз всеки ден играя и цял ден играя, за да ви подаря на вас. Айде, чао! Приятен ден!